Честити 100 абоната! Браво! Благодаря ви, хора, за тези 100 абонати! Честити 100 абоната! Само тук да не гръмнат пълните от топлината. Айде. Браво! Браво! За мен е райската ябълка. Махаме го вече, нали? Хвърлите ги! Благодаря ви, хора, за тези 100 абоната. Абонирайте се, за да стигнем 130 и пак да има рожден ден на канала. Една билечка. Честити 100 абонати. Чао!